Пръстенът, открит на Мисионис, е мъжки с изящна украса. Той е идентичен на друг, намерен през 2013 по време на разкопките край Калиакра, наречен от специалистите пръстен убиец. Този обаче е сребърен и по-качествено изработен. Има данни, че с такива бижута са били тровени могъщи крале и е променен хода на човешката история. Има български царе като Коломан I, за които византийски хронисти са категорични, че са отровени, и то именно по този начин, с изливане на отрова в питието им. Така че определено става дума за дворцовите интриги от това време. Касетата е куха, отстрани има тупчица, в която се е изливала отровата към врага, нали, в чашата на врага. Сред впечатляващите находки е и тъкан, везена с златни нишки от 13-14 век, която най-вероятно е част от специална женска болярска украса за глава. Археологическите проучвания потвърждават, че градът е бил един от най-важните за Второто българско царство, страшна подстъпите към тогавашната столица Търновград. Това е епископската резиденция на епископите на Мисионис от 5 и 6 век. Успяхме да проучим още 4 сгради, които са не по-малко като площ от порядъка, да кажем, сградите при нас са на над 100 квадрата. Установихме, че града е планомерно, предварително, архитектурно, може да кажем, замислен. Мисионис е сред 6 обекти от голямо значение, които се реставрират с държавни средства за развитието на културно-историческия туризъм в България. За разкопки и консервация тази година Регионалния исторически музей в Търговище разполагаше с 350 000 лева, от които 300 000 лева от държавата, а останалите от общината и от спонсори.